Внимание! Изпълнение на участник в открити форум кабинет се записва и този запис може да бъде използван за създаване на телевизионно предаване и излъчването му. Така че стат на бял телевизор. Така че, братле, Жорито е бат в пеераса, така че ще да знаят. Сериозно? Да. Чести скръпчета. То няма право... То няма право... Защо да забранява използването на записа по какъвто и било начин, след като веднъж е реализиран. Когато ми забива. Извършването на запис срещу заплащане от 1 лев. Имам 50 снимки. Лев? 1 лев не означава, че участникът ще бъде излъчен в телевизионна